Здравейте, приятели! Казвам се Христо. Честита нова година, 2023-та. Желая здраве и успех на всички. И съвсем нормално за моя канал е 1 януари 2023-та година да го посрещнем с нещо поучително, с нещо съзидателно и с нещо от дейността на един стандартен нашоменатор. Изкореняване на дърво. Тук в случая тази джанка, нейният цикъл на около 50 годишна възраст, жизнен, приключи и всеки, разбира се, съвременен специалист ще мине с машината, ще отреже и после ще пише в социалните мрежи с какво да махнем пъна. А пък всъщност махането на пъна става преди да се свали с машина дървото, а просто се свалят част от клоните, които биха засегнали къща, които биха засегнали жиците. Свалят се част от клоните и започва с, така да се каже, едни сравнително подобни инструменти. Това е права лопата, това е брадва, това е киркобрадва. Интересното за този инструмент киркобрадва, че е един от най-мултифункционалните на участъка инструменти. Има го в каменни първообрази. Това е сигурно преди стотици хиляди години. Хората са си произвели от здрав камък. Са си произвели подобно сечиво. Има го по музеите, който се интересува може да го открие. И покъртителното е, че този инструмент киркобрадва и днес върши феноменална работа. Но ако го нямате и не може да си го набавите, нямате ковач, просто вземате брадва и вземате подострена кирка. Кирка, предполагам, няма нужда да показвам какво е. И така, какво правим? След като с правата лопата сме разкопали, намираме по-сериозните странични корени и с последователни движения, засичащи отляво и отдясно силен удар, пресича се, а след това се обръща уреда в посока кирка и се сваля това, което сме пресекли. То е около, става на едни люспи около 1-2 см дебели. Е, например, е такива. То корен е сух, но става и с живи корени. Пресича се корена, най-големия, другия, допълнителния. Тук още един, тук отдолу имаше едни сухи, които също съм ги прорязал. Ето един малък извадих. Които са лесно достъпни, се прерязват и изваждат. След това цялото дърво се разклаща, понеже има рамо корона. И като ви казах, който иска да поставя каруцата пред коня, после защо пита в социалните мрежи как се премахва пън, как се унищожава. Когато оставите цялото стъбло, то е един огромен лост. Лост там, от еди кой си род. И разклащайки го, използвайки инерционните сили, също така вие може да го вържете към насрещен стълб или дърво, някаква здрава основа с едно много здраво въже. Тук съм използвал лента за багаж с трещотка, която също би свършила работа. Има и ни тирови колани. Връзвате го в висока здрава точка, нали, на някой висок клон. Също така посоката, която ще му изберете, за да дадете западане и връзване, естествено, вие ще я подберете, може с две паралелни въжета леко потъгъл, за да му дадете много точна посока на падане. Това ще бъде, когато не искате да засегнете други неща, дори може две паралелни въжета да опънете към здрава опора на срещно дърво или стълб. И започвате едно клатене. Последователно резонанс. И след грохот с една ръка и снимайки с видеокамерата това 50 годишно дърво, собствената му енергия, собствения му резонанс, собственото му люлеене го събарят. Отдолу корените вече са сухи. Ей ги мравките къде вече са си построили, си имат мравуняк, шетат, движат нагоре в мъртвата дървесина в средата на дървото, едни големи мравки. За тяхно съжаление им разваляме ръхътлъка, но не може всички да бъдат едновременно доволни. Т.
та с една ръка, докато снимате видео, вие можете да изкорените голямо дърво, стига да не слагате каруцата пред коня. И така, разбира се, в тази дупка, на място на тази умряла джанка, пред къщи, на улицата, ще се появи ново дърво, плодно, ще бъде ашладисано и новата 2023-та започва новия живот. Желая на всички!